Да, беше достатъчно време за почивка и тук се събрахме за подготовка за новия сезон и се надяваме този сезон да е по-добър от миналия. Това означава, че след носители на купата идва време на титлата. Не искам сега точно да казвам тежки думи, обаче надяваме се всичко това, което искахме и през миналия сезон, да се случи този, който идва сега сезон. Поставили ли ръководство конкретни цели сега в началото на подготовката? В големи отбори цели са най-големи, така че и тук цели са най-високи, колкото се може. Кое означава, пак казвам, по-добри от миналия сезон да направим. На първо време обаче ви предстоят така най-важните мачовете в евротурнирите. Да, това са най-важните мачове в начало на сезона. Добре е, че имаме два кръга от шампионата, така да мисля, че точно тогава можем да влезнем в права форма. Ще успее ли Литекс да влезе тази година в групите, след като започва чак от четвърти кръг? Това е голяма мечта на всичките нас. Дано да имамо и малко и късмет при жребия и се надяваме да та година да влизаме в групите. Ти си един от опитните футболисти с много стаж в българското първенство и така и в евротурнирите. В отбора се увеличавате опитните футболисти. Това дава ли така по-голяма сила на Литекс? Що се отнася до по-голяма сила, ще видим в мачове, които идват сега. Аз се надявам опит, който сега имаме и почти всички сме по-опитни за един сезон от минала година, така че и млади футболисти вече могат да се наричат по-опитни. Така, това е един плюс за всичките нас и дано това да ни помогне в предстоящите мачове. В личен план, какво очакваш така от себе си и с какви амбиции започваш поредния си сезон като футболист? Аз мога да кажа, че лично аз не бях доволен от миналия сезон, що се нася до мен. И знам, че мога много повече, което показах и миналите години, обаче от миналото не се живее. Се надявам да повтарям мачове, които направих преди. Значи искам да съм в по-добра форма.